И така, здравейте отново, уважаеми зрители и слушатели. Отиваме този път да си вземем бебешка храна от раздавателен пункт в Еленово. До тук всичко е нормално, за да видим ето това. Детска кухня номер 3. Доста приятно и апетитно, бих казал, изглежда. Но ако приемем, че рисунките не са голям проблем, то ето го същественият проблем. Той се намира горе. Рушащи се парчета. Да, това е детска кухня. Много приятно място. Елате да го видите, забележителност. Градска е то. А отгоре се намират кабинети на медицински лица.